Светле? Ами да. На лук ми мириш. Ами, ще ми помогнеш ли да намерим нещо по-различно? Защо? Така, случайно. То целият плод е в лук. Какво да ми дай да видим? Кой го направи това? Как е? Не знам. Различни видове, малък, голям, праз. Ама после се сетих коя е датата. Нищо няма друго. Защо? Няма. Еми, явно има и такива моменти да нямаме нищо, освен лук. Нищо. Оправили сме нещата. Добре, че са и телекомуникациите. Защо? Наверила съм неща. Малко комично, ама сега ще ги оправиме. Какви си на... Праз? Това е какво? Такъв арпаджик? Малък лук? Това е голям лук? Абе, пак е богатство. Така имаше три люти чушки. Едната я нарязах, две остават утре, който колега дойде. Не знам, Жоро ли стамбата ли. А, да една суха чушка и нея ще използвам. Ти им казваш така, обаче, че те си подготвят, че си донесат продукти. А ти на каквото ти е еми, да. Еми, ето аз. Ама аз пък звъннах на баба. Казах и какво имам. И тя ми вика, направи лучена яхния. И аз викам, бабо. О, хубаво. Френска лучена, супер сме правили. Тя вика, бабе, не знам какво е това, аз знам българското какво е. Лучена така, че... яхния. Това беше да. И попска яхния или какво беше още? Давай, да. Казвай как го правим. Виж сега, започнали сме с... Праз? Не, с кормито. Чакай, праз е да. Там. Добре. Ти се обърка това, нали? Да. Добре, праз и арпаджик ги запържваме до златисто, заедно с един дафинов лист. И след това добавяме вода. Изрично ми каза, добавяй вода, така най-добре се усеща лука. Така ли? Добавяме вода, да. Защото може зеленчуков бульон, примерно, слушаш, аз веднага викам, ей, поне ще сваря опелки да. От лук. Да. Те една чушка. А така. Ще промени вкуса, трябва да се усещат да. Добре. Добавяме и оставяме това нещо да заври и след малко ще го довършим. Така? Тук имаме... Даже, имаме нищо няма. Даже виж, половината само съм я нарязана. Милата ми тя. Чакай, така. Поне. Имаме праз. Сега ще направим една калайджийска манджа. Ето, добавяме праз. Боже, боже, боже. Добре, поне са пости. Ние за това правим тази рецепта. Не че нещо. По-рано. Да. А тук има ли мазнина, бе, Светла? Аз има, да, малко олио. Малко олио, добре. Масло и това... Не, ето и това е кът. Финито. Нищо. Ето така добавяме праз. Олио, поне стана цветничко, чушка. Има малко червена чушчица. Лютичка ли? Да, фина волища, имаме една да. Суха чушка, добавяме една. Да. Ето така. Ма сухата чушка това е много хубава, защото ще приеде много хубав аромат плюс лукчето. Да. Добре. Да. Да. Дай да го задушиме малко поне. Добре, задушаваме го. Ей така, през това време... Ох. Ти от чудене вече всичко правиш. Деса. А, що капе? А, печен лук. Не съм си взела печен лук. Печен лук, между другото, има страхотен аромат. Ли? Много хубаво, да. Не ти ли замириса малко на, като едно време на село, като чеки. Както е? Замириса ми. Супер. Абсолютно това на селска къща, много приятно. Ние вече сме си го задушили предварително. Спокойно имаме поне малко доматено пюре. Устата ти си обрала всякакви. Да, всичко, всичко до последно. И това е брашно, което съм си го запекла леко на тигана. А за това ли е такъв цвят? Да, получава се един. А защо се запича? Заради аромата? Заради аромата, да. Заради аромата. И така хората, които имат проблеми с стомаха, изпеченото брашно не им дразни толкова много стомаха. Светле, тъй като си със случена рецепта, имаш 2 минути. Така ли? Добре. Страшно. И вие пък сте на моя страна. Да. Размиваме малко доматеното пюре с печеното брашно. Така. Изсипваме го. Разбъркваме и оставаме да се редуцира. По принцип към тази лучена яхния много хубаво върви, да ви кажа, пилешки бутчета, ако имате вкъщи, късметлиста. Ние нямаме, да. Може добавите. Добавяме малко червен, пипер. Светле, всичко ни е много хубаво. Искам да кажа, че е толкова вкусно мирише, че въобще не ме интересува, нали? Че е само лук. Ама виж сега тук, Гала, този печен лук си го режеш, защото нямаме време да ти покажа. Да. Си го режеш. Мекичек. Издълбаваш. Аз леко съм го опушила. Опушила, да. Добре. И може поне по малко по-интересен начин да си сервираме лучината. Е, Светле, това е направо много хубаво. Яхнийка. Ето го и капачето. Еми, не исках да го опитам, ама виж, обелих го малко, за съжаление, много ме е яд. Иначе за издълбаването е лесно, защото като е изпечен, лесно ще се издълбае. Ето, ама поне, наистина, много хубаво си ни станаха нещата. Много хубаво ни станаха нещата, Светло, обаче ето много и манчета от праз. Тоест, ето ви едно атрактивно, модерно сервиране. Това е, защото са пости, не защото нещо да. Друго. Не, иначе пълно с продукти имаме.
Всичко ми мирише вече на лук. Нищо. Но много хубаво. Сигурна съм, че ще е много вкусна. Знам една такава яхния с арпаджик, попска яхния с нарича, и тя горе-долу по същия начин. Не се слагат други неща. Да. И е изключително вкусно нещо. Така че, ето, направете си запостите. Ето тази яхнийка. Добър ви апетит. Аз обаче няма да опитам сега, защото с този лук имам много специален гост на кафе днес. Супер. Освен, че е актьор, освен, че ни радва в Откраднат живот, е и в политиката, и някакси не върви да... Не върви. Нали? Ама по принцип да знаеш, една яхнийка на ден бяга и доктора от мен. Така ли? Да. След предаването ще хапна. Да. Веднага след рекламата, трябва. Специалната ни среща на кафе днес. Je ferai